Това, което може да се каже, е, че икономиките на БРИКС, тяхната динамика, тяхното нарастване е през последните години, и то в продължение на дълги години, е доста по-високо, отколкото това на страните от G7. Основно благодарение на Китай, разбира се, но в момента по последни данни, ако не се лъжа за миналата година, те дават 26% от световния брутен вътрешен продукт, в сравнение с 18% преди 2016 година, което е едно много сериозно нарастване на тяхния дял в формирането на световната икономика. От друга страна, населението на тези страни. Това е много по-голямо. То е 42% от световното население, което също е много сериозен фактор. Трябва да се има предвид наличието на, освен на човешки, и на много природни ресурси в тези държави. Да. Тоест, това обединение на тези пет държави действително представлява един много сериозен международен политически и икономически фактор. В момента естествено е, че никой доброволно не отстъпва позиции, нито икономически, нито политически, които има в света. Това се отнася за всички държави, включително и за Съединените щати, и за Запада като за цяло. Да. И от друга страна, и в Европа повече, но и в Съединените щати, все повече и повече назрява мнението, че са необходими реформи и че никой вече, и това в много анализатори, от много анализатори се казва, вече нито една световна сила не може да налага сама своите позиции в света, включително и за самите Съединени щати, и това го казват политици от Съединените щати, че те трябва да се съобразяват с много по-широк кръг държави, включително и през призмата на противоборството за глобално лидерство с Китай, между другото, което е основното противоборство, което се очертава за следващите десетилетия.